Hey guys, and welcome back to my channel. Look at this. Oh, perfect. Oh my God. Isn't it? Нека започваме с Шейн Хао. Взех си доста неща, които са повечето дрехи, останалото е плакати, дискотопки, кейсове за телефони и така нататък. Почваме първо с декорацията. Така, купих си плакати, като ще ви покажа този. Така. Сега продължаваме към следващия плакат. Те са 3 плаката, които са в комплект. И много ме кефи това, че са с палми, защото исках такива плакати, които да предават лятно настроение. Така. По принцип бях ето тук вътре, обаче аз ги изкарах. И сега вече не знам как да ги пребера буквално. И това е един от любимия ми плакат, защото има сърфове. Така. Малко е досадно с това разгъване, но... Ето този плакат, който също е много хубав. И това е другия плакат, който е съвсем мъничък, обаче ми е любим. Така и тук пак са сърфове. Ще ви покажа, после като ги сложа, как също стоят, защото доста време ще се игра да ги слагам, защото искам да преценя точно сантиметрите и така нататък. И да потърся двойно залепващо чиксо. Продължаваме нататък, като аз си поръчах две възглавници, не възглавници, кълъвки за възглавници, които отново пак са в морски тип, защото в момента съм зарибена с този морски тип за стая буквално. И да... Ето тази кълъвка. И поръчах още една такава. Същата е. Ето. Така, сега ще ви покажа ето този кейс, който много харесвам, защото е уникален и пак в лятно настроение. И сега ще ви покажа другия кейс, който е с палми и е 100 пъти по-газарски. С едно от най-любимите ми неща, дискотопката естествено. Като е малко по-различна тази дискотопка, сега ще ви покажа. И е много яка, с синджир. Ето тази, много е красива. Има някакво нещо вътре в кутията, защото така го прибрах. Ето това, което нямам се идея за какво е. Все още една дискотопка, сега ще покажа момент, която по-скоро е такава. И е много яка. И е не от стъкло, ми от стилиопорт. Буквално тук е счупено. Преминаваме към последния артикул, който не е дреха. И после почвам с дрехите. А това са обици. Малко изпадаха, но нищо. Ето ги. Много са красиви. Буквално само за 2 лева ги взех. Са супер ефтини. И ето тези също. Опа! И ето тези. Те реално са комплект с ето тези. Просто аз днеска ги сложих и затова не съм ги върнала тук. Буквално в момента е това, защото ги хвърлям просто тук на земята, като ги показвам. Така, преминаваме към дрехите. И ето едната. Повечето неща от дрехите са тениски, които са много яки и доста бяха ефтини, с 10 лева. Това е просто уникат. Ето я едната блуза. Тя ми е една от любимите буквално. Много се харесвам. Обаче първо, преди да ви покажа как стоя тениската, искам да се похваля, че си купих тениска на Оливия Родриго. Буквално да.
ниска. Пише Маргарита Манис с коктейлчето, точно така за лятото. И опа, така. И ето тази пола, която всъщност не е пола, ами е панталони. Само отпред да изглежда, че е пола, иначе не е. Отдолу просто е с панталонки и има цип. И така. Това ми е любимото. I like the way you kiss me. I can tell you miss me. I can tell it this. Not trying to be. Много се вълнувам нататък, защото до сега тези дрехи съм ги пробвала и предварително, но тези, които следват в момента, изобщо не съм ги пробвала. И сега каквото извади, не знам какво е. Панталонки. Отново. Между тези пликове много ме кефа, защото после ги използвам като за съхранение. И ето тези панталонки. Буквално много ги харесах, защото са в стил гръцко. Аз сега обожавам да слушам гръцко и всичко. И ето тази блуза. Тя била дали оцелих точната блуза за комплекта. И да. Отново е синя. Фен съм на синято вече. Много е яка. Сега ще ги пробваме. Продължаваме нататък. Мисля, че това е последното нещо. И да, това е последното нещо. И отново е блуза и е супер яката блуза, буквално много я харесвам. Омага с пистолетите е много яка. И сега пак ще пробваме. There's no place I'd rather be.